И здравейте, хора, се отново това вече вие сте четвъртия епизод на нашото Майнкрафт оцеляване. Сега ще го измислим после. Това е четвъртия епизод на оцеляването в Майнкрафт, Bucket Edition хора на телефони, не на топите. Ето, направих една дървена кирка за всеки случай да имаме. Да, мисля, сега се заселим в ей тази пещера, много уютна, изгледа хубава. Но сега за жалост ресурсите ми изчезнаха на един остров, в който ще гледате в миналия епизод, ама какво да се прави? Не, защо да ходим? Да го оставим. Ами като гледам се трябва да намерим остров, хора. Сега не е много интересно, затова ще се върнем, когато вече намерим острова. И така, хора, сега не се върнахме отново. Тръгвай, хора. Сега ние ще се върнем, когато отидем на острова, ще не последва един от скелет. И да, хора, сега отново се върнахме в клипа. Решихме да не ходим там да си търсим още нещата. Решихме сега... Решихме да не търсим, решихме тук да постоим. Вижте, тук става истинско парти с вилъджерите. Ей, да ми затваряте вратата, по случай ще те прибия. Пребив? О, да вземем нивата. Чакайте, нещо ми зацепи. Какво стана? Тук нещо влязох на грешно. Чакайте да включа телефона. Ето тук ще вляче телефона ми. Оказва се, че има село. И това е доста добра новина. Се продължим с геймплея. Да продължим. Добре. Само да включих за малко време, за известно време да се заселим на това селце. Интересно е. Ето, сега взимаме нещата. Аз тези видеа да ви харесват. Ще правя паркур, аз съм паркурист. Не ме скочи. Аз знам къде има един скрит Iron Sword. Някъде тук. Какво? Тук има ниви. Чакай, тук постоянно ми изгледат някакви много досадни реклами, не знам защо. Явно рекламите ме обичат, да ми дадат. Там има врата отстрани на къщата, ако не си забелязал. Има. Ето. Да, виж къде има врата. Направи една дупка в земята, както се правят известно време. Аз съм взима ония Iron Sword, който беше някакъв. Да огледам селцето, да. Тук има много бубшелове, да, наистина. Хора, тези реклами много се появяват. Да, тук с Стевко работим. Вече това, ако не съм май стара, че станаха 4 клипа. 4 минути. Много малко. Ако защо има такава, Аз съм в една къса, защото ми изгледа много красиво. Паркур! Тук събираме една нива. Нали каква е огромна нива? Колко вече имам? Май не е до край. Май не е всички.
Появяват се мобовете да се крием при вилджерите и да се направим нелегал. Отца те няма да лягат. Не знам от кой зомби удръва така. Аз влизам в ей така къща, защото много ми харесва. Аз влизам в ей така къща през тавана, както се прави. Аз влизам в къща при вилджерите, да ги изненадам отгоре през тавана. Що? Ето ме, аз съм тук. Дали имам толкова? Ето, да светнем. Хайде да танцуваме, хайде. Хайде скочика Виж как? Алекс, какво? Добре. Да, видях. Продължай да туркваш. Дивица ме е тортура. Виж как те гледа, виж. Аз лягам лека нощ. Бегай легото е моето. Ко знаеш къде си легнал? На тавана. Не съм на тавана и тук съм. Ами за мен легло няма This ли? bed is kaput. Какво? Легло за мен няма ли? А къде е моето легло? Колко вълна имаш? Един блок, а ти? Аз имам две, айде да направим две легла. Добре, че нещо ми излезе от Майнкрафта, не знам защо. Ето ти вълна. Бързо влизай. И хора, сега се връщаме, защото без нещо май си излязох от самия Майнкрафт. И мислим за това днес да бъдат сериите ми за Майнкрафт. Мога да продължаваме, ако искате да продължаваме, ще продължаваме. Аре, Алекс. Чакай да... Гладен съм, нямам храна. Не, имам репичка. Яж ги, докато са топли репи. Свичен. Репички са били топли. Ти вътре все... Май ми го... О, сървърето Едвард Асасиан. Ето. Хора, влизаме в сървъра, ще готов вече дойдат. Ето. Сите битрот, сит, знаеш какво се прави? Какво? Не, какво? Добре. Ето тук вече съм. Къде си? Ари, вземе вълната преди още едно легло и да лягам да спим. Крафтинг. Айде, аз имато правилно време да легне. Не може единия да спи, другия да спи, да чакат неща. Всъщност, наистина. Имаме проблем, няма само един блок дърво, трябва ми още... Човек трябва всичките... Трябва ми още един блок дърво. Трябва ми още един блок дърво. Да, дърво. Дай още ми два блока. Чупи от къщата, какво толкова? Да. Нали се махнем после? Вилджер, съжалявам, ама ние ще пустим тук. Ще пустим тук преди до края на епизода или добре за тази нощ тук. Ой, няма да излиза от тази къща. Аз ще прибия само. Нищо не мога да ми излиза. Алекс, прибирки, сега съм само аз. Това означава, че аз ще се бием. Абе, само един блок, ти какво направи? Казах ти един... Не, виж, аз всъщност готово. Чакай, готово направих второто легло, ето, ще го сложа. Ти казах един блок, ти изчупи цялата къща. Айде, слагай да това легло. 3-2, лягам. Нека нож. Абе, защо си пак там, бе? Защо ми го сложи, махна леглото? Защо си в небето? Не съм в небето, виж. В небето си, при мен си в небето. И аз сега пак служи леглото там. Чакай, да ми се махна тия реклами, продължава да ми са тия реклами. За продължаваме, защото така че... Няма се да ви харесва. Чакайте, защото не мисля от Майнкрафт, дай със съвет. И хора, сега отдохме един лек технически проблеми и сега продължаваме да работим. Съчинг, чакай, какво? Водим сървъра, ей, се появява сървъра, не. О, буден си. I'm буден, вече ден ли е? Ами да, то ти докато се наканиш, то стана ден. Айде, вземете си леглата, тръгваме. Ами аз, Алекс, на мен краката ще ми се щупи. Аз взех двете легла, да имаме. Ами, всъщност, стига тук. Не, вземи ги. Продължаваме, но първо ни трябва храна. Имаме ли храна? Не. Не, само на едно сърце Алекс, гладя. събери дървата около това, около фермите. С брадвата ти. Ти имаш брадва, аз имам ръце. Аз ще правя паркур през това време. Паркур! Аз ще да взема крафтинг тейбъл, защото тук...
Хора, това е всичко от нас за днес, хора. Да ви е харесало това видео, което така. Хора, надявам се за това видео да ви е харесало. Аз бях чиф кенове, вие бяхте моите кеновечета. Това видео е харесало така. Давайте да щупите лайк бутона от натискане. Това е нова. Добре, това е от днес за хора, чакайте. Но няма се това да ви е харесало. И това е всичко от нас за днес. Няма се това ви е харесало да щупите лайк бутона от натискане. Нали? Тук не виждаме къде е Стеф Кено или го виждаме, а? И да, чакай. Виждаш ли ми къде съм? Ела да завършим клипа. Идвам, виждам чинника. Той е там. Просто... Виж как се кълча. Това ли прави? Танцувам. Ма ти къде в къщата ли си? Не, отстрани на къщата. Ето ме. Идвам. Я ела на покрива на къщата. Перфект. Добре, това е всичко днес за нас. Да сте един лайк и да се кълчите като нас, вижте. Ей, чакай, мятам, че съм на 4 сърца. Не е интересно, Алекс. Никой не чица. Това е всичко днес, не забравяйте. И мате ви гледат. Чао! Арара!